렌제 상마 삼드 뜻이 쉬어야니 드린 만조 아니 볼게리아기 송간나라 아니 녀저기 아드엠바 아니 남발렌제 상물로기 볼게리아기 송간다 아니 녀저자스기 사제스 근데 유미디 녜란줄 때용이 잘라 믹스에 카라카라 유미다 아니 믹스에 진디스 상모 때문에 됩니다 아니 믹스에 진이야 셴다면도 유럽 롱바 셴다면도다 아니 에시아기 롱바 셴다면도 사야 통야 아니 잘라 주제 그릭다 담한다 카르 통화데 이트링인도 속이 안 남발인게라 아니 냠뇨 사와지다야 롭존 사와지 잘라 사와지 망보 사와지라야 치동에 들마 아니 니동 메드는 소용이 아니 니도 톤도 소용이 rum부서도 그면도 아니 예 톤도 체네 아니 예 트렌 되는거이 남발인게 아니 통용은 있으러나 도제나 Има две кашончета, които са в кухнята. Ние едно кашонче видяхме. Една чантичка имаше с винтовете и скоби, железни. Трябва да има отгоре тапи, където се слага на стълба да не бъде. Тапи не видях вчера. Ако няма тапи, значи не са ги дали. Трябва да питаш. А той даде ли ти документите с купуването? Даде ми там, но трябва да се отдума. Ами трябва да ги погледнеш. Без проблем да остана братовчета на Кирил един месец. Вчера братовчета му написа, нали вика, че говорил с Катя, ама забрал да му пише. Даже аз един път бях. И тя ми обясни, нали вика, рискува всичко. 발레뉴야. Ако може в отделна турбичка. Да им дай най-добре. И по колко е той с пълнежа? Българияги çok juicer даде. Българияги мисек. Такому бед чаварис. Българияги ара. България기 알아 예식 중고였어. 님번이었어. 벌게리아기 신교호. 상망해가 오지 herda. 나 벌게리아 미세기 가시지 심도 거다 만다요. 어디 에이 가오요. 다 심도 거. 나 알아둔 거 말아. 심도 거 망치님바. 뺑피니시. 다니엘 저기 사소 난로에. McDonald's water view Great.
Bulgaria ke nangam gyakan territory. Да. Ним, белко се свет. Така, госпожа, не се оглеждайте. Тук да не е тротуар. Не смотри стъклото да иди. Кажа до 3 езика. Не да се държават, те ли ходи езолиците? Може би, ако е българка. На 4 етажа се подправя от другата страна на улицата на другия хотел. Те вече те много популярно стана заведението. 90 лева коверта. Порция агнешко с дроб сарма, агнешка чупа и някакъв десерт. Това къде е? Тук някъде в някаква дискотека беше. Или на Дента. Той е сигурно да иска 20-30 хиляди лева по дорар. Най-малко. Как няма да... Ах, малко. Това деца искали за 8 декември за дискотека с над 100 лева коверт. Как се изсилил? Условие, че винаги старата част е фрашо коли. До още се кара базо. Ще успеем ли да скрякаме там? На 9 сте нотариус съм. Разре треня санже мендач тенда. Тето. Тенса. 디 차우냐 우다데. 남시 장물어디 국가의 장물어 차우냐우다 그. 시작하면 중요한데. 항주 볼게리아기 모터놈 룩살레사 10 level 10 liters. 10 liter. It's 30 level. 30 level. 15 euros. It means 15 euro For 10 liters. for 10 liter. Tomato number sasu. Бяха тръгнали от газовата. Аз казах, няма... Те са тия стари тролейбуси, новите са различни. Не. Може ако ми се отгоре ми е дадено да видя това и да кажа не. Може да се шефката ми управител каза, че батерия мислят да изпишат целия колко е една страница. Те да го пишат, просто са създали функция. Дата му излъчва само.
сега как ще отидете до манастира, като е към 11 часа? Освен да дойдем към... Какво ще правите толкова срано? Да, Вие за 15 часа. Вече като се оплескали. Ама не, аз не се ядосвам на това, примерно.